Та хора, добре дошли в едно видео на Minecraft. Да. Тук играем с Криси Гейминг. Искате да се... Ако искате да гледате още в Minecraft, може да се абонирате за неговия канал. Оставете един лайк и да. Хора, за сега тези клипове може би няма да бъдат едитвани, но ще гледам да съм често да качвам клипове и като цяло сега, Крис, ние с теб какво ще правим? Хора, този клип го снимам само за вас в един сутринта. Това го правим всичко само за вас. Хора, също така ще снимаме и други сервери. Ако не, аз за Криси не знам. Може би ще снимаме на разни Minecraft сервери там. Аз като цял съм Minecraft цикъл, както и Криси май. Понякога в Fortnite и CS100. Аз сама Minecraft. Утре хора мисля да пусна един стрим. Ако искате да гледате, абонирайте се за канала, прати нотификации и да. Криси, ние сега с теб какво да правим? Да. Не, снимам. Колко е добре, ако не могат. Хора, скоро може да изприщите канала на Baylor. Ако искате, може да отидете, ще оставя линк за канала му долу в описанието. Да, хора, този клип ще е кратък, защото този клип ще е кратък, просто сега нямам време да снимам. Иначе, ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала и да, до следващия път.